Здравейте! Аз съм доктор Камелия Приседашка и имам 15 годишен опит в областта на дерматологията и естетичната медицина. Искам да споделя с вас последното откритие на медицината, което е наградено дори с Нобелова награда в областта на регенериране на клетките и цялостно подмладяване на организма. Както знаете, неотдавна посетих най-големия антиейджинг ивент ИМКАЗ в Париж. Именно там Хербокса NAD Plus с ниаген предизвика истински фурор сред колегите от цял свят. Клиничните проучвания показват, че пациентите, използвали тази съставка, започват да се чувстват по-добре, по-енергизирани, кожата им става по-еластична, косата и ногтите им се заздравяват, а качеството на съня им се подобрява. Научните изследвания за действието на ниаген показват, че той увеличава наличието на молекулата NAD в клетките, което подобрява имунитета, осигурява здравословно стареене и повлиява положително на работата на мозъка, сърцето, мускулите и имунната система. Единственият недостатък може би е само цената, но имайки предвид всички ползи за организма, според мен си заслужава. Компанията, която стои зад Хербокса NAD Plus с ниаген, е отпуснала 50 тестови бройки от хранителната добавка специално за българския пазар, така че побързайте преди да са свършили. Очаквайте следващото ни видео, в което ще отговорим на най-често задаваните въпроси, свързани с Хербокса NAD Plus с ниаген. Интересува ли ви нещо конкретно? Не се колебайте да ни попитате в коментар под видеото.